Категорично оспорвам казаното от госпожа Йорданова по отношение на учебните програми на деца. Чета цитат. Глава 1Г. Със Закона за държавния бюджет на Република България за съответната година по бюджета на Министерския съвет се определят средства за финансиране на проекти на юридически лица, които работят за превенция и защита на лицата, при условие, че те осъществяват дейности по този закон за: първо, точка А, подготовка и одобряване на програми в учебни заведения. Затварям цитата. Петър Николов, трета реплика. Госпожо Атанасова, изглежда и вие не сте ме чули, когато говорех, защото не сме внесли този законопроект сега и в деня за борба с домашното насилие, защото търсим политически дивиденти. Внесли сме го през 2018-та, същия, и беше приет на първо четене, но не остана време за второ или не беше приет на второ. Така че ние такива казионни и временни ефекти не гоним. Второ, казахте, че сме имали мнозинство и е трябвало да си го приемем. Е, нямахме, защото БСП го спря в правителството на Кирил Петков. Както спря вас през 2018-та, когато внесохте в Народното събрание решение за ратификация на Истанбулската конвенция. Благодаря, госпожо. Ако има нещо, в което да сме последователни, то тази битка сме я започнали отдавна и ще я водим до край.